получих поредна порадка от Корея. Сега ще покажа какви неща може да поръчвате от Global Atomy. Глюкозкия, банаба и червен дженчен за понижаване на захарта. Стикчета против бръчки. Много хубав ефикасен препарат против петна. 3-секундна вода. Много хубаво средство. В Корея винаги след почистване на лицето, жените първостепенно в следващите 3 секунди хидратират го. И затова използват 3-секундна бюти лота. Сапун за лице. Кушоните. Това са кушон номер 3. Ето го. Спирала. Консилер. Така. Средство за пране. Хеър тоник. За кушоните нова вставка. Си взех детски мултивитамини. И на всички любим комплект Zephain Travel версия. Ако искате да поръчвате директно от Корея на доставни цени, пишете ми на лично съобщение да ви направя регистрация и да дам достъп към онлайн магазин на Atomy.